я прочетах тази книга също преди да отида в Аушвиц. Просто двете книги, Преспивна песен от Аушвиц и Ръкописът от Бирхенау. Бирхенау е Аушвиц 2. Да. Те са на едно и също место. Бях ги прочела точно преди да отида и интересното беше, че след като се върнах от лагерите, от Аушвиц, така прозвуча като че ли аз съм била там, пази Боже, имах необходимостта да ги прочета още веднъж, за да видя вече през очите на тези, които са били там, защото влизайки в тези големи бараки, в които са били хората, затворени през тези малки прозорчета, те са замъглени и ни стъкла, мръсни и така. Тези 3 реда нарове, на които са били натъпкани много хора, просто един до друг, или дори между редовете са били, имах нуждата вече да ги прочета и от позицията едва ли не на свидетел да мога да разбера самите истории. Ново използвам думата натуралистична, но после Жозе Родригеш Дос Сантош той обяснява, ако една книга не те захапе и не те разкъса, всъщност цитира Кафка, защо тогава да я пишеш? И двамата автори казват, че това са най-трудните им книги. И аз напълно ги разбирам. Толкова е тежко да го четеш, а камо ли да проучваш цялата история, да го пишеш. Да. И